За първи път ли сте в България и харесва ли ви тук? Бил съм и преди в България. Харесвам хората тук. Преди време водих лекция по време на един форум в красив театър около Витоша. Беше великолепно. И топлото посрещане, и хората. Изживях много положителни емоции. Това, което ми харесва много във вашата страна, е, че хората тук са изключително интелигентни и умни. Говорят много езици. А аз мисля, че различните езици активират различни части на мозъка и затова е прекрасно да посетя държава, в която хората са умни и приветливи. Това е едно прекрасно място, според мен. На форума тук ще говоря за това как може да имате фантастични идеи, които да реализирате успешно. Ще говоря и за маркетинговия бюджет и как можете да го увеличите. За мен наистина са важни две основни неща в бизнеса. Първо, да създадете един страхотен продукт или услуга, който да популяризирате, така че хората да знаят за него, той да стане разпознаваем. Така че ще говоря за продажби и маркетинг. Вие сте известен с това, че влязохте в книгата на Гинес с рекордните продажби на вашата книга с 196 празни страници. Как се зароди идеята за тази уникална книга? Тази идея дойде от един проблем и всъщност много произлизат от някакво недоволство, от живота или от дадена ситуация. Исках да бъда най-продаваният автор. Написах две книги, които ми отнеха 8 години, но продажбите бяха малко. Така се замислих как мога да направя нещо иновативно и да го свърша с моите книги, за да се продават добре. Така се роди идеята за книгата Шега. Първоначално мислех да си направя шега, но това се оказа успешно. И тъй като в нея няма нищо, реших, че и заглавието трябва да се отнася за думата «нищо». И тогава си помислих, за какво друго мислят мъжете, освен за секс? But the joke is there's nothing inside. So then once I thought there's nothing inside, I thought the title had to refer to the word nothing, and then I thought what every man thinks about apart from sex, because we're really shallow, aren't we? And actually it's applicable across the world. Очаквахте ли тази книга да бъде толкова успешна? Интересен въпрос. Отговорът е не. Получава се един много странен баланс. Когато си креативен, трябва да вярваш в идеите си, защото това ти дава енергия да продължиш. Много често обаче преценката ми се оказва грешна. Понякога започвам проект, за който нямам големи очаквания и не съм сигурен. В такива ситуации това, което може да направите е да се фокусирате върху своята идея, да налеете малко енергия и бюджет, да го превърнете в реалност и след това да видите дали някой ще го хареса. И ако е така, започвате да мислите за следващата идея. Не се очаквал този успех, но според вас на какво се дължи той? Какво е привлякло хората? No one knows the ingredients to success. Not many people. I don't. Никой не знае кои са точните съставки за успеха. Можем да говорим за тях в моята лекция, можем да говорим за тези съставки в моята книга. Мисля, че една от тези съставки е теста, който обаче хората често дори не правят. Просто първо направете графика или прототип на вашия проект. Ако е услуга, я тествайте. Втората съставка е вниманието към детайла. Уверете се, че правите нещо, което е от полза за хората, което е по-добро или по-смешно от предишното. Така и с книгата. Мисля, че успехът ми се дължи на това, че хората вече не обичат да четат, не искат да четат. Искат смях. Затова, може би, моята книга е толкова успешна. Но, знаете ли, никой не знае наистина кое определя дали нещо е успешно и популярно. Понякога са всички елементи и фактори взети заедно. Защо избрахте точно това заглавие? За какво друго мислят мъжете, освен за секс? I'm really interested in the gender differences. Аз се интересувам много от различията между половете. Вярвам, че през тези милиони години на човечеството мъжете и жените са еволюирали по различен начин
И това не е само мое убеждение, всички знаем за това. И за това е в книгата ми, въпреки че шега има елемент на истина. И хуморът, и половете са много различни. Следващата ми книга, в която ще има думи, е художествена книга, наречена «Алфа мъже». Историята разказва за един вирус, който убива всички мъже в Великобритания, с изключение на един. Затова изследвам природата на жените. В момента работя по квиз. Той е в YouTube и се нарича QTube. Той представлява визуална викторина и включва игра на думи. Исках да направя това в телевизионно предаване и обиколих много телевизионни компании. Някои от тях го избраха законно, след което го оставиха да изтече. Така че, моля, отидете на официалната страница на QTube и гледайте видеоклиповете ми, за да научите повече за този мой следващ проект. Каква е вашата формула за успех, защото вие сте човек, който е успял и сте пример за много други хора? Success comes in many forms, and I shouldn't be held up. No one person should be held up as an idol. Успехът идва под много и различни форми. Никой не трябва да бъде определен като идол. Понякога правим страхотни неща, но понякога и ужасни. Така че трябва да бъдем много внимателни. Не съм получил за себе си всички отговори. Да, имам си хеликоптер и частен самолет, но това дори не е истинското мерило за успех. Най-важното според мен е човек да бъде здрав. Само така можем да сме активни и да измисляме идеи. Успех могат да са добрите отношения с партньора ви, например, което не винаги се превръща в паричен успех. Успехът може да е икономически, всякакъв. Може да сте част от огромна креативна среда, но да сте среден артист или художник. Лично аз се чувствам огромен късметлия, защото имам възможността да пътувам. Ето сега съм в България. Да изживявам различни приключения. Обичам това, което правя. Ако хората го харесват, чудесно. Ако не, няма проблем. Това е вълнуващо за мен и това ме прави щастлив. Виждате ли в младите хора днес тази креативност, която имате и вие? I believe that school is very damaging and that the young people aren't taught. Вярвам, че училището е много вредно понякога за младите хора. Те не са научени, че мозъкът им създава идеи по естествен път. Нашата глава, тя е велико творение на природата, компютър. И не трябва да слагаме етикети на хората, ти си креативен, а ти не си. Всички сме много креативни и имаме способността да мислим някакви идеи. Ние измисляме нещо, например, под душа, във ваната, в кръчмата, в някой бар или пък в леглото. Но това, което не правим или поне не всеки, е да запишем тези идеи и след седмица, например, да се върнем към тях, да погледнем към тях и да изберем да реализираме тази, която ни вълнува най-много. Всички трябва да се насърчаваме взаимно, да използваме този блестящ компютър в главата си. Виждаме, че сте изключително позитивен човек. Как успявате на фона на света, в който живеем и лошите неща, които се случват, за съжаление, около нас? It's great question. The world is tough out there. Страхотен въпрос. Вижте, аз не винаги съм позитивен. Имам си добрите, но също така и лоши моменти. Светът е пълен с проблеми. Фейсбук е пълен с новини за тези проблеми. Затова се насочвайте към това, което ви радва. Когато сте млади, вижте какво ви вълнува и кое ви носи удоволствие. И като казвам удоволствие, не говорим само за секс. Но наистина е важно да се вкопчите в това, което ви прави щастливи. И ако правите по нещо такова всеки ден, то тогава ще живеете наистина щастлив живот. Все още не съм постигнал всичко, което искам. Искам да съм заедно с моите родители на празниците. Искам те да се гордеят с мен. За мен е важно да продължа да създавам и да продължа да се забавлявам. И се надявам, че и всички останали хора ще разгледат и харесат идеите ми, че те ще им дадат живот. Благодаря ви много. Keep entertaining and I hope everyone else out there will also look at their ideas, bring them to life and thank you very much for having me.